Здравейте хора, съм Мики, днес като мене. Ванко, и който става и да, чао от мен хора. И да, Тя ти му пусна клипа и се абонирайте за него. Ай. мерси. И тя ще продължа клипа. Той ще дойде после. И днеска имаме нов холм, който е мега грамаден и мега голям. Виж. И да. Хубаво. Хубаво се е получил много даже, има нов скин. Координати не може, ха-ха. Духите се отят. И да, тук има краски, разни глупости. И сега да покажа какво има. Тук празно почти стон, брикове пълно, гравели, дъртово, обсидиан, много имаме. Брикс, глупости. Санд, да, санд, соса. И протройки няма нищо. Има ни панталони. Про-четвърки има една каска, тук има... Леле боже. Сериозно. Фул сетове почти. Много. И фул сложа всичко. Почти всичко фул. Карай, това са най-важните неща. Тук са рандом шитни. И пак рандом шитни. Тук дърфо. Рули, война. Стол и така нататък. Тук има полшан материали. О, да. Виж какво става. И другия чест има. И тук има. И тук има. И тук има. И тук полшанки и така. И отивам на спална. Понеже Ванко го викнаха някъде и после качва да види. Йеп. Клипа няма да е много дълъг, колко да има, колкото не е без хич. Да. И да, аз съм диамант юзър, в смисъл, все едно бях емералд, съм станал. Сеси. Да. Какво да правим, какво да правим? То е... Цена колко часа? Цени аз кой се биеме пълно. Помогне защо. Нека си купувай си, бе. Какво да ви кажа, има вече ларповете, лар... Хоме. Малките хомове, сега ще ви покажа колко са. Ако не се лъжа, бяха 310 точки. Това е малък хом. Ето ги големите хомове. Ларпове. Мерси, благодаря за правописните грешките по клавиатура. Това е големия хом. Като цяло има много често, бе. Лайна. И да, ти на спам. Ето го е Ванко. Ей! Ей, какво да кажа? Нищо няма хубаво. Факел! Не ръмжи, бе, не е приятно. Не са ли ти казали като малко, че така е грозно да ръмжиш? Победителя от томболата, аз съм му дал вече айтемите, обаче клипа се прецака, ме мързи да го правя наново напълно. И тъй. Да, изгоня го от тима, той като уби Ванко, какво да направя? Добре, айде да спреш да пишеш, ако обичаш. Да, само ми товари чата.